гости на това хубаво модно шоу. Както чухте, конкурсът вече започва. Даваме старт, начало на Мини Мис и Мис Беловец 2012. Аплодисменти! Малките участнички вече са готови и очакват всеки момент да дефилират тук пред вас. Надявам се, че вие ще ги аплодирате и ще ги подкрепяте, защото много от тях за първи път дефилират тази вечер. Така че аплодисменти! И така, започваме с спортно, елегантно облекло. Първи тур при Мини Мис Беловец 2012, първа група от 7 до 9 години. Аплодисменти! И така, ще помоля моята колежка Петя Маринова да обяви участничките. Здравейте! В тази възрастова група участват и най-смели 3 участнички от детската градина. Започваме с Мелиса Левентова, 4 години. Сега ще видим Боряна Иванова на 4 години.